сега на тебе в мене да ме заебава. И ми вика, добре, господине, каков капут търсите? И я викам, па него да ме собере. Какво бе да те собере? Какъв капут е той ми вика да те собере? Па викам, некой до тука! Да не ми дува! И ова малко се попали, до тук ли? Викам, до тук. Аз не можем сама това да го издържам. Чекай малко ми вика, стой тука. Лина вика, Галена, Малена, Мария, Преслава, си таки вика. Идете. И дойдат Галена, Мария, Преслава, си дойдат. Остават мущери и тука, sve остават. Фул продавница, това се дешава рашава, 6 сат, после работа, си до утре. Баш калато навърх бързат яйца сите, се топлат от теренова, ти купуват, се топлат. Дойдя тука 5 жени около мене, дойдя вика, къде си момче? Откъде си момче? Викам, от Македония.